С шапка даже. Ами все пак е февруари месец. Да, здравейте, градинари, средата на февруари. О, стихотворение ще казваш. Здравейте, Има градинари, рима. в средата на февруари. И ние решихме да си засадиме малко салати, защото точно сега е момента. Защото сега като ги засадим, март и април ще са пораснали. Вече април ще берем салати, май месец и вече махаме салатите и в лехите, в които сме насадили салати, ще слагаме го домати. Домати, чушки. А ние сега ще ги засеем директно в лехите, няколко вида салати и репички, но също така ще направим и опит да си направим разсад. Това аз го искам, Пешо не знам дали е съгласен, но искам да видя кой вариант е най-удачен и най-плодороден. Имаме някакъв проблем с кълняемостта, някои при директно засаждане покълват, други не покълват, Да. При разсад същата история миналата година ни се случи, някои покълнаха, други не покълнаха. Правим впечатление, че от салатите 100% кълняемост имат червените салати, а зелените почти нямат. Може би сме попаднали на лоши семена, но това ще проличи. Сега ще разберем. Някой друг месец. Да. Малко си поизчистихме лехите, поизравнихме ги. Така с гребото, отдолу бяха замръзнали. То всъщност е доста топло в момента, ама явно не е било толкова топло. Почвата все още е замръзнала. Последните дни, но като ги засадим, ще ги покрием с найлон. Вече от тук нататък, поне близката прогноза е да няма някакви страшни студове, но това и не им пречи на салатите, между другото. Да, те са студоустойчиви. Те са студоустойчиви. Дори да има някакви студове, просто ще спрат да растат и когато се затопли, ще продължат да растат. И понеже им трябва сравнително малко време, за да пораснат, около примерно 2 месеца, и затова точно сега е момента да се насадат. Да. Хайде в изчистените лехи. Добре. Да слагаме по нещичко. Така. Сега тук ще пуснем един ред лоло роса, моята любимка. Добре, дай ми на мене. Има ли още един пакет семена? Има, ето там от края има доста. Ама за лоло роса ли специално? Вземи този пакет. И ще се срещнем по средата. А може ли се постараеш да ги слагаш на около 15 на сантиметра по едно семенце? Просто искам да пробваме. Защото сега не духа вятър и може да си го позволим. Може и по 2. Както падна то. По принцип, миналата година ги засадихме доста гъсто, което не е неправилно също за салатите, защото когато ги берете, можете да не ги изкоренявате от корен. Ако са за продажба, окей, нали? Но обаче, когато си берете салати за себе си, може просто да ги срежете на 2-3 см от повърхността и те продължават да растат. Готово. Годишното съдило. То може би не е това. Маста. Също нещо ще го направя с ръкавицата. Тя е достатъчно кална. Да, так. Почвата е адски мокра, което е добре. Това разстояние добре ли според тебе, че тук е едната бразичка? Добре. Ти гледай дали ги правя на както трябва, защото не знаеш, че винаги ги изкривявам.
Те пиленца. Ами ние трябваше да сложим къщички за птици, ама така и не сложихме. Това ще го ставим за до година. По-скоро някакви хранилки да измислиме да направим. Еми да. Защото То още не е късно, те все още няма какво да ядат. да поддържаме някаква популация на птици, не за друго, а защото ядат някакви Насекоми. вредни насекоми, да, ги унищожават и голи охлюви и така нататък. Трябва да видим кой какво точно, кое пиле с какво се храни, но те може да правят и пакости и по градината, ама няма значение точно. Това е, що да чуролика нещо много, нали Да. така? Да. Тук сега някаква зелена салатка, нали така? Да. Бионда, лоу, бионда. Като червената, но зелена. Това е салата, която миналата година я сях в един голям вятър и имаше в горичката до нас, имаше салати. Помниш ли? И отвънка пред града. Навсякъде. Имаше лобионда. Тук в нашото село всичко се случва малко по-късно. И ние затова сега така планираме, значи някои градинари с по-топли градини. Да, вече подготвят трасада с доматите. Да, началото на май го изнасят навънка. При нас обаче началото на май не е много практично. Миналата година избързахме малко, засадихме на 4 май. Засадихме доматите, после имаше слана на 6 май, да. слана на 14 май. Имаше измръзнали. Посъмръзнаха и вече ще слушаме тук местните. Значи в нашото село доматите се съдат на 24 май. И до 24 май трябва да сме обрали всички тези салати, да си освободиме лехите. Да. Моля? Почваме, нали? Да, вземем 5 пръчки и ти от една страна с от другата. Да видим колко тя. Как ти от едната с другата? Аз да взема 5. Вземи 5 пръчки. Сложиме найлона и те почва да се събират ето така пръчките. Сега ще сложиме напречни 2. Захванаме си изолир бант. Ти имаш изолир бант под ръка, обикновено Обикновено търсиме, да, ама половин ден. този път така стана, че не търсиме. А я кажи, защо ги слагаме отдолу? Слагаме ги отдолу, като сложа найлон или агрила и са отгоре пръчките и почва да закача за този ръб. Защото аз много държах да са отгоре по едно време, докато най-накрая... Ето това ръбчето, което се образува, ако е отгоре и почва да Да. къса найлон. Да. Чакай сега, дай на средната. А сега тази да ти я дам, да ги хванеш. Не. Сега тук гледаме горе-долу някакъв център, нали? Обикновено успяваме. Чудесно. Пусти.
направо, ако искаш, дай едното найлонче. Те са стари от миналата година, малко са кални. Не малко, но Много са кални, ама сега такива самотаи в изградина. Някъде трябва да имаме нови. става. Там минава светлина. Добре, ще нали? Да ги закачим от едната страна тук. Още. Стига толкова. Дай да ги... С щипките ли? С щипките давам първо от едната страна, после от другата. Отдолу ли ще ги закачим? Отдолу. Има ли щипки някъде под ръка? Аз мислех, че ами тук видях една. Ще намеря. Буквани го там. Ядаш това? Чудесно. Давай сега и отгорната също. Те жълтите щипки, хубавото, че така сме си ги разхвърляли, че Винаги са на място. винаги са на място. Под ръка. Да. Ето се захващаме, навиваме го и беше сложила едни кукички на самата дървена конструкция и там захващаме възълчето. Има една кална найлонова леха, в която трябва да почне вече да растат Лоло Бионда и Лоло Роса. лоло роса. Но така лека по лека, за един-два уикенда ще направим повечето лехи. Еми да. По този начин. Една лехичка и другата седмица още една, две. Дойде сезона, лека по лека. Всъщност не е дошъл още, идва. И Репичките също са студоустойчиви. Значи може да си насеете сега и репичките, ще станат по-бързо от салатите. Репичките, студа не им пречи много, особено ако са покрити. До месец и половина ще имате реколта от репички. да, другото, за което се сещаме, е чесън под найлон също. Чесън, Може, да. лук, спанак. Точно сега е момента да ги засадите. А пък ако сте в по-така някакви топли ширини, например Пловдив, Пазарджик и района, не такива планински селца като нашето, успеха ви е в кърпа вързан. Да. Ние все още експериментираме, но някои неща ги научихме да е за климата тук. Така че... Да, това беше от нас за днеска. Очаквайте ни скоро, сега започва да се оправя времето, имаме много работа вече из градината, ще показваме всичко, което правим. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре Абонирайте се за нас, и до нови срещи. споделете с приятели и до нови срещи от мен.